Дете дойдат като круасан. Да, мали круасан. И сега, ти баш круасаните повече трябва повече... Да киснете? Не, повече маргарин. Ага. Трябва повече, по-големи, ако съм правил по-големи, това са путешки. Ти не разходиш това. Нели кога се запродава, мора да се води сметка дебелината на кората и точно една от тази дебелина колко ќе излезат, за да се сите исти, нели? Да. Не може да отекявам едни големи, едни малини. Ай, сега ти да се замоти ците. Сега да се моти. Я да се ги дам така. Толкова ли ке е дебелина? Толкова. Е така, само си замоти. Така. Ай. Маргарина, друго маргарина, което ще ти влезе. Ако ставаш и млеко и яйце, това ще стане друго, нели? Да. Абе, що ти ставаш това? Да. Колко повече? Това е по-скоро, не се става по-не. Трябва да какво?